Здравейте, бълъци, аз съм Ел Кинг и днес ще играем на GTA 5. Как виждате, GTA 5. Его Франклин наш човек. Да, играте... Ще играя на стори и историята, пък ще правя... Това е първи епизод на историята, пък ще правя отделни епизоди на... Как се казва? На самия онлайн, де. Нали, сещате, защото и онлайна си е много интересен там. И да, ще правя отделни клипове на самия онлайн, там за да може, защото е интересно. И чакайте се малко, аз ще трябва да правя нещо. Добре, почнахме. Оправихме проблема, имаше едно, бях малко напред, много напред не съм бил. Бях малко напред с мисите, обаче сега оправих работата. И да, ето от първи епизод сме, от първата серия, защото сега ще направя поредица. И обещавам, че ще завърша. Да, най-скоро време мога да снимам с една записвателно устройство, което просто слагам го, закачвам го с един кабел на телевизора и той просто записва. Аз съм сигурен, че ще харесва повече клипът. Не, че е голяма работа, да, ама сега по-добре, отколкото виждате малко участъка и ще заснема по-добре, отколко. Това. Айде. И двамата не ми се тук като... Айде. Шивева. Окей. Не. Много нов телефон с много добър приятел имаме. Вижте, това е най-добрият ни приятел в телефонните номера фък. Попкът. По земята са разправили пари банката, това верно. Какво правят тия пари по земята на банката? Оу, нещо как почва ми пишат очите. Не знам що. Добре, серията. Да не говорим сега кой къде го сърби. За 1779 долара ли да обгребме тази банка? Аз не бих. Нали ще го разделиме на 3. И толкова ти беше, ма. Няма му пистолета, не знам що. Чи, къде? Тук. Ако. Брам! Буми банга! Аре, гледайте, тук става сериозно. Марата ви! Марата ви на всички, бе! Добре. Да, ти това се опити да направиш. О, майк. Айва. Мачка, бе. Така. Копо и дома е. За сега никой не умре, па... Взема си парите и избега. Търчи, ма. Нали? Fucking cops. Това ще не го направи, бе, бати. Чайте, ще опитам. Бе, това не ми е най-важното, ама... Ама, не го те пага.
дай да можаме през цялото време убиваме някакви коли, ама сега ще трябва специално пата да взиме. Пати претенциозните. Че ще умрат, па са ми претенциозни за колата. Аз така и така че си вземем колата първата, още да избегам от това. Его нашето аверче Тревър там. Нещо. Някакви много големи смешни сме си вземали отстрани и помагат ли от това Русия там. Славянин. Че ни помагат. О, така, fuck you. Майко. Тоест, мисля, майка ми е любим. То, Тревър ми е втори, Франк ми е последно, обаче всички си ме кефат. Сега, какво се прави? Oh, the curse! Сега по 4. О, бегание. Се получи много гадно. Некой да не умре, бе. Какво стана? Майната ти! Бати... Аз ще босна и трактори. Да бегам от тук. Имаме само някакво смешно пистолетче. Хайде. Че има да се качва този клип. Да, точно така, шит. Влезме в някакво градче. Да се найде. По-малко ще му коства просто да спре за малко. Следвай плана. Те па имат план. Бяга от тук и толкова, това ти е план. Планът ти беше да вземеш тази банка и да избегаш от тук. Опа! Неприятности. Неприятности малко. Опа! Верно. Оу, Майкъл! Какво става сам? Майната ви! Как че ви барате Майкъл, бе? То не бяха те, ама. И те се опитават, така че. Че мастиме всички. Атака. Първо да ги свалиме да не могат да стрелят, после стреляме. Това как гръмна. И то просто циклетна. О, чайте. Трябва малко се хелтиме тук. Ако това ни спаси. Май. Ох, тая... Това па си я прегърна. Да, видим сега тук какво става. Доста клипа е приемливо време. Тук то погребат Майкъл. Погребение 5 човека и един поп.